Негодници. 5 минути има до началото на работното време, а те ще чупят телефоните. Сядай. Ето е момент. Най-ми харесва. Не е ли малко рано за водка? Винаги преди да почна битката, удрям по една. Превантивно. На здраве. Малки количества помага. Във всякакви количества помага моето момче. Във всякакви. Това, разбира се, го приеми като едно частно мнение. На здраве. На здраве. Хайде. И да ни върви по вода.